ще ви обявя кой и защо при гласуване на доверие ще бъде изпълнителен директор на Футболния съюз, защото нашето разбиране, след като приехме това да се осветим и да тръгнем да поискаме доверие за управление, нашето разбиране е, че изпълнителен директор на Българския футболен съюз трябва да е ясно разпознаваем по различни критерии, които ще ви обявя, и той ги покрива. Това, което ще улесни вашата работа в комуникацията с Футболния съюз. Трите полоси на критерии, в които се фокусирахме, това са изпълнителен директор на Футболния съюз да е играл играта в футбол, предимство ако е играл и професионален футбол, да е високо образован и да управлява или управлява проекти на централно, национално или европейско финансиране. Говоря финансиране от Европейския съюз, разбира се, не от Сдружение между Албания и Сърбия, например.